Здравейте! Намираме се на летището в София. Пътуваме за Малдиви. Ще отидем в два хотела. Единият е скъп, а другият е много по-бюджетен и достъпен. Ще сравним хотелите. Обслужване, храна, вода, обстановка, стаи, абсолютно всичко. Това сравнение ще бъде много интересно, така че останете с мен. Ние отиваме към самолета. Вече сме на самолета за Малдиви. Полетът е 4 часа, така че ще каснем бързо. Вече сме на лодката и пътуваме към хотела. Полета беше страхотен. В лодката имаме нещо като мини-бар, където има плодове, кафе, чай, различни видове ядки, сладки, абсолютно всичко. Thank you! А това е нашата вила. Нямам търпение да видя как изглежда стая за 7000 на вечер. И тя изглежда феноменално. Имаме си басейн, имаме си собствен плаж. Всичко е толкова красиво. Не мога да повярвам наистина. Видим стаята и вътре. И тя е като сякаш никога не искам да си тръгвам от тук. А сутрин гледката, която ще виждаме, е това. Оставили са ни чехлички, карта на острова, welcome писмо. Мини-бар изглежда доста голям и зареден. Имаме алкохол, дори винена секция, чайове, сладки, всякакви чипсове, безалкохолни, алкохолни. И най-лошото е, че мини-бара е точно до леглото. Сега да погледнем банята, ако мога така да я нарека. Имаме си вана, която надали ще ползваме, имайки пред морето отвън. Огледало за мен, с мивка и за нея. Имаме за всеки от нас и принадлежности. Видим какво има вътре. Вода за уста, спрей за комари, самобръсначка, лепенка, пила за уста, абсолютно всичко. Това го има в много малко хотели. Шах, гримьорната. Гримьорната изглежда много добре. Вътре си има дори хладилник за кремове, ако сте забравили, т.е. ако сте изключили климатика. Това е външната баня, което е моето любимо по островите. Оставили са ни шампанско за комплимент, плодове и ни благодарят, че сме техни гости. Ден първи отиваме на закуска. Изглежда доста богата и заредена и нямам търпение да разгледаме. Плодове, всякакви, някои от които дори не съм виждал. Имаме веган зона, нещата изглеждат много вкусни. Моите любими купички, здравословни, всякакви други ястия. Безброй круасани, зона за деца, лесно достъпна. Това е хладилната зона, където всичко е охладено, прясно и вкусно. Усещам, че режима ми приключи, ама нали все пак сме на почивка.
Взех си едно лате за изпът и отиваме към вилата да се оправим, за да разгледаме острова. Много обича да кара колело. Тук е много яко. Private area. Ще ви дам един съвет. Когато отивате към Малдиви, задължително гледайте в хотела да има колелет. Това означава, че островът е голям и има много неща за правене. В този хотел има футболно игрище, има тенисна корт, баскетболни кошове, фитнес, външен, вътрешен и то много голям. Има също място, където може да си направите протеин, място за изкуство, зона, няколко детски площадки, зона за катерене, всякакви различни видове спорт и дейности, където може да прекарате времето си страхотно. Освен, че пред всяка вила имате собствен плаж, има два плажа за общо ползване с много голям басейн, въпреки че при това море надали някой ще ползва басейна, освен ако не го е страх от акули. 4 магазина за различни видове сувенирчета, дрехи, джунджурийки и какво ли още не. Островът и хотелът са наистина уникални. Ето един от ресторантите. Нямам търпение да ги пробваме, а те са цели 5. Ти мора вечеря. Да си кумскам. Топло хотел. Май ще прекараш хотели. Все също алкохол, супер вкусни и пак става приятно. Който изглежда много добре. А моя лобстър нещо не го виждам от... видя го. Тия зеленчуци. Странно е. Все ще си поръчам нещо, дето не ме кефи. Как е боратата? Лобстър не е вкусен. Има нищо общо на Занзибар. Там яко най-якия лобстър на света. Много живо. Добре, че навсякъде има хляб, да не остане гладен. Не знам английски, все не съм прочел как трябва. Аз затова винаги залагам на сигурно. Burrata with... Другия път я ще знам. Искам да ви кажа, това е ризото с труфъл, а това е ризото с екстра труфъл. На 3, да, по 2, тук са 3, тук са 6. Леле, дано поне да е вкусно. Но усещаш труфъл. Как да го усетиш като... Само в България са труфълва паста. Навсякъде друга е само 3-4 резничета трюфел и това е. Аромат зеро. Иначе ризотото не е лошо. Това е горе-долу. Това съм яли по-добре. Десертът изглежда добре. Десертът се заслужава. Пробай го. Много добър. Хотела направиха комплимент. Основното да е от тях. Което ме настройва. Какво имаме изненадка? Какво е това? Не знам. Лека нощ.
Let's go for a walk. Сега ще видите най-скъпата вила на острова. 70 000 на вечер. Сега отиваме в ресторант, където има бюфет, за да проверим шведската кухня как е. Okay. How should I dress this? You can just put it on your shoulder. Like like that. Yeah, Like yes. Okay. Thank you so much. Yes, please. My favorite cocktail. Направиха ни вече една презентация на различните видове кухни, които предлагат и нямам търпение да ги покажа. Това тук е секцията, където правят суши, нали така? Всичко изглежда много вкусно. Това е техният специалитет. Риба том, приготвена по ваш избор. Пладената секция, където може да си направите салати. Аз как не ям десерти, но тук със сигурност нещо ще си хапна. Няма нещо, което да се сещам да искам и тук да го няма. А колко passion fruit. Ще ми се зарадва. Hello. I'm good, thank you. I would like to have some tacos. Tacos is Yeah, chicken. Chicken or Yeah. vegetable? Chicken. Chicken is okay for me. Okay. Is it tacos? Не? It's ready? Показваш noodles. Да, индонезийската секция. С noodles. Hi! Чем да си занеса такосите и се връщам? Трябваше да пазя диета, ама май нищо няма да пазя. Да пробваме такосите. Такос са по-вкусни, отколкото в LA. Само са леко спайси. Малко скорите вече, хареса много. И какво не обичаш да хапаш? Паста, бургери. А на теб? Първо аз не знам, при толкова много храна в момента ние да имаме ориз. Просто е много добър. Аз много обичам тестени изделия, ти знаеш, картофи, всичко, което е вредно ми е любимо. За съжаление се ограничавам, за да мога да спазвам някаква форма, да не се изтумба. И без това съм на 33 с някакъв шкембак. Не ми харесва идеята, по-добре да се храна здравословно. Гледай, това само стои още тук. То се приближава. Приближава се. С тия 3 скариди след малко ще се качи на рамото ми. И се старая да ям полезна храна, но когато ходим на почивки, знаеш, ще си позволявам, защото все пак един живот живеем едно време, когато нямах никакви възможности. Човек мечтаех си, примерно, пица. Уникална голяма пица с много пармезан, тъшкавал, сирена. Тия, които се разтягат, да си опитам такова нещо, торти всякакви. Това постоянно си казах, един ден ако порасна и ако имам възможности, т.е. нека порасна, аз бях пораснал някога, един ден ако имам възможности, няма да спирам да ям. И сега, гледай какво нещо е живота. Имам възможности и се ограничавам. И пак не мога. Явно в живот хубава храна няма седе. Утре ще видим дали може да един бонус в италианския. Добре, днеска нямаме комплимент, то е очевидно.
в... Чекай. Изобщо не ми е смешно. Ял съм само рис. Добре, това вече е реална сметка от ресторант в хотела. Скъпия хотел, то се вижда. И нямам търпение да сравним бюфета, сметката в ефтиния хотел. Оле, тя е пак тука. Миличката, как знае коя е нашата вила? И е дошла. Според мен това е някакъв знак, но не знам какъв. Знак, че сме я нахранили с... Не. Какво? Представяш ли си утре сутринта пак да е тук? Не. Виж, то вали и тя седи. Тя иска да ни благодари. Good night! Времето определено не е за снимки днес. Супер мрачно. Общо взето на Малдивите зимата си е дъждовен сезон. Аз съм идвал тук април месец и беше супер жега, супер слънчево, страхотно време. Така че ако имате планове, препоръчвам да дойдете на сигурно или лятото, или след март. От ноември до март шансовете да е цяла седмица дъждовно са много големи. Но як Бански. Проблема е, че нямаме слънце днес. Ти направя топ кадри. Нека се помолим заедно. За кое? Да има слънце. Нека. Ама... Обаче няма. She is ready for making some picture. But the weather, it's not ready for me. Хайде, какво искаш да пробваме? Добре, кажи къде да застана, как да те снимам? На морето. Къде има слънце? Няма слънце. Добре, айде, застани. Остави го. Защо? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. беше една от най-хубавите вечери в живота. Те не спират се изненадите. Happy birthday!
Миси. И виж, бърде е числото 8. Нали знаеш какво значи? Да. Безкрайност. Кой днес къщното подаръче? Ние трябва да си ги нарисуваме вече. Знаеш. Сега ти ги виждаш. Няма да познавам. Отвори да видя. Нещо, което обичаш. Костенурка? Не. Какво? Нещо, което обичаш да ядеш. Скарида? Не. Риба? Да. Ми риба. Не риба. Ти не познава. Това аз трябва да си го нарисувам, любимото ми потопот. Утре отиваме да си ги рисуваме. Да. Ами, това беше днешният ти ден, бебче. До година пак. Акула! Моля, акула е! Най-бързо! Моля, ако бях във водата надълбоко, ще съм умрял вече. Това беше най-уникалната вода, която някъде съм стъпвал. Чиста, отдолу няма едно камъче, само песъчинки, просто уникална красота. Какво се чудиш, бебче? Не знам. Ultimate Clean or Body Brilliance. Прилича на протеинов шейк, само че по-сладък е като сладолед, като соробе, замразен. Пробай. Поръча. Това ще ти хареса. Фастъчно масло. Днес ще си отсветим нашите подаръчета, които ни стават всяка вечер. Избрах си да го направя тюркуазен с жълти пипала. Отново е време за вечеря и отиваме в третия ресторант от общо 5, Ботаника. Намира се в средата на острова, изцяло заобиколен от различни видове растения. Казва, че е бил много вкусно, много интересно, различна кухня и нямам търпение да пробваме. Поръчахме си пак Порохар Мартини. Този път и ти ще пиеш. Пробе. Cheers. Ето го менюто. Тази вечер имаме жива музика. Да ме посълкача. Тя в момента умира от срам, защото трябва да носи това устройство, за да се чува по-добре. Какво се усеща хубавия хляб? По звука. По-хрупковата коричка. Сирене чедър с трюфел нарязан. Вижда много яко. Това картоф изглежда интересно. Кой е ресторантът
всички три, които посетихме до сега, ти харесва най-много? Бюфета. Маркет, както му казват тук. Защото мога да си избирам каквото си искам. Той тук мога да си избирам в менюта, но е много ограничено и по-нататък не мога да разчита. Това е сметката от ресторанта тази вечер. Последната ни запуска. За съжаление се тръгваме, но отиваме друг хотел. I don't want, but thank you so much. Престолът ни е към самия край. Очакваме да ни донесат присъдата и качваме се на лодката към следващия хотел. Време е за чекаут, да проверим какво дължим за 5 вечери, като сме имали предвид, че не сме обядвали, закуската ни беше включена и сумата е $2500. Хотела ни направи $1000 отстъпка, значи без отстъпката би трябвало да е $3500 за 5 вечери. Току-що пристигнахме в вилата на Барус и искам да ви кажа, че съм повече от впечатлен. И сега ще ви направя един бърз тур на вилата. Изглежда много добре. Спалнята е много широка, голяма. Имаме си телевизор, диван, който виждам за пръв път на живо. Баня, вана си имаме също. Принадлежностите не са толкова богати като в другия хотел. Външна баня, предверие, което изглежда много добре. Отново си имаме диван, столчета, масички, басейн и плаж, който е само за нас. Не е като на предния хотел, но пък изглежда много добре. Освен шезлонг и чедър, където никой няма да ви гледа, ще бъдете супер осамотени и страхотно спокойствие. А плажа е на 2 метра от вилата. Така че заслужава си дори и този хотел. Водата е страхотна. Хубавото тук е, че имате корали много пред вилата, където може да се вмрукате и да гледате различни красиви риби. Да не забравяме за многото акули. Оставили са ни карта на хотела, където си разглеждаме. Минибара е прилично зареден. Скъпия хотел със сигурност е много по-добра, но когато съпоставим цените, бих предпочел може би тук.
Очевидно ме е страх да плувам по-надълбоко, затова сейфти. Плажа на този хотел е уникален. Може би ако беше малко по-голям, ще гледам тук всяка година. Направихме една обиколка на острова и ни отне точно 5 минути пеша. Няма бъгита, няма колелета, наистина островът е много малък. И съжалявам хората, които ако дойдат за пръв път на Малдивите и се изберат толкова малък остров, със сигурно ще останат разочаровани, защото ще умрат от скука. Също така сега и разбирам защо хората казват: не ти ли е скучно на Малдивите? Ами не, ако си изберете голям остров, както беше предният, на който бяхме, скъпият остров, има много повече възможности как да разнообрази човек деня си и да остане с хубави спомени. Аз май прекалих с десерти. Печения банан, нямам търпение да го пробвам. Той ти си прекалила. Ами той ми ги сложи. Аз мисля само аз. Малдивската вечер е с традиционни малдивски ястия и може би беше една от най-вкусните вечери в бюджетния хотел. Като цяло храната е много високо ниво, много разнообразна и съжалявам, че ще ме гледате как си хапвам, защото аз ако бях нямаше да издържа. Човек, какви са, какъв е този бюфет? Тук е много по-скъпо от скъпия хотел. Бюфета е доста висока цена. Да, може да ядеш колкото искаш.
на корем, в крайна сметка колкото и да ядеш нормално и се не ядеш. Така че в скъпия хотел е по-изгодно, отколкото в ефтиния като цена. $450 за двама, почти 900 лева, но се струват изключително много за една вечеря. Общо взето, май вече искам да се прибирам. Днес е втори ден, както сме тук и вече минем от скука. Буквално няма какво да се прави, освен да се гмуркаме и да си почиваме. А следващите 2 дни положението беше такова. Време е да си ходим и сметката тук е наполовина за 5 вечери, което е очаквано.